Въобще разбрал, да съм го цел. Много далече. А, ударям го. Голяма работа. Супер. Ударих го. Дай, Ванчо, един по-малко. Да фърляте. Лео, сорда е голяма работа. Мама е тапо. Jedan mjataš, ама... Те отиват там долу море, ама нали вече губят се. Няма, даже се бях скрил, нямам нещо дязнат. Не, защото малко по галбища траектория. Ти тук ли си чекалиш? Тук, от тук виж каква дистанция направи. До края на играта.